Локомотив София проведе първа тренировка за новия сезон в очакване на крайното решение на Българския футболен съюз. Дали ще остане в елита или ще бъде изхвърлен в аматьорския футбол. Старши треньор Димитър Васев пропусна заниманието заради здравословни проблеми, а неговият асистент Диан Петков също не се появи, като предварително е получил разрешение да отсъства. Така тренировката бе водена от помощник треньорите Христо Куилов и Владимир Манолков. От футболистите се явиха всички българи без Емил Гъргоров и Орлин Старокин, които ако не си намерят нови отбори, ще останат в надежда. От чужденците пък присъстваха само Шихуди и Марко Ранджел, а останалите са получили правото да се завърнат по-късно. Локомотив София ще направи два лагера, първият от които започва на 17 юни във Велинград, с две контроли срещу тимове от две група. Собственикът Николай Гилов не присъства на първата тренировка, а Георги Марков и Кристиан Добрев представяха ръководството и изразиха надежда, че изпълкомът към Българския футболен съюз ще даде все пак лиценз на отбора. И още от Георги Марков.